Търсите ли сигурен начин да подсилите имунитета си, да защитите здравето на простатата и сърцето си? Нуждаете ли се от повече енергия и психическа стабилност, за да се справите с напрежението на натоварения ден? Представяме ви Multi-Men's Day от Grevia – веган хранителна добавка, съставена от 100% натурални продукти. Тази иновативна формула осигурява цялостна подкрепа за мозъчната дейност, нервната система и сърдечно-съдовото здраве. Multi-Men's Day ефективно възстановява енергийните нива, повишава физическата издръжливост и укрепва костите и мускулите. Продуктът осигурява превенция на простатата, поддържа психоемоционалния баланс и оптимизира метаболизма. Бъдете активни, издръжливи и здрави във всяка ситуация. Поръчайте Multi-Men's Day от Grevia BG още днес и направете първата стъпка към вашето пълноценно мъжко здраве.